ти много. Благодаря много. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любята, че им милея. Аз съм българче и расна, дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Добър ден, уважаеми приятели, симпатизанти, членове на АБВ. Посрещаме кандидата за президент в типична врачанска обстановка. По-хубаво от това време врача не могат да го кажат, иначе. Така че имахме възможност през тази седмица да посрещнем кандидата за вице президент, председател на партията и на коалицията. А сега имаме тази възможност, врачанската общественост, да срещне по-добрия президент. Човека, който действително може да направи така, че е сигурен на институцията президент. Затова ние сме убедени, че това може да се случи. Но преди това не ни трябва да бъде само най-добрият кандидат президент, а трябва на чести да направим всичко възможно. Действително това да стане факт и България да има един достоен президент. Надали трябва да се убеждаваме в качеството на господин Калфин, неговата биография. Аз мисля, че врачанската общественост, врачанския избирателен район ще направи всичко възможно номер 15 да вземе своето челно място сред нашите избиратели и в крайния резултат. Затова, скъпи приятели, уважаеми гости, нека да дадем думата на кандидата за сега президент и се надявам, убеден съм, че с ваша помощ, след чести, господин Калфин ще вземе това прекрасно место, което е необходимо за цяла България. Господин Калфин, добре дошли във Враца, имате думата. Благодаря ви, благодаря и за посрещането. Много мило и хубаво настроение се създава. Освен това, трябва да си призная, защото тук има и мои добри приятели в залата, че се научих да играя хора на Врачанския Балкан, така че няма как да не свързвам. Праца, хубавия фолклор и народните танци. Много благодаря за посрещането. Действително във Враца се чувствам много близко място. Освен, че имам близки хора тук при вас, често идвам във Враца и на различни места по различен начин човек може да чуе нещо интересно. Вчера бях в Пловдив, в една галерия, в която има разкопана такава римска мозайка. Много интересна. От преди Христа още различни символи, които са изрисувани там. Ми казаха, че всъщност най-ранният от тези символи, който в света е намерил, е във Врачански исторически музей. Ето тук, при нас, където сме ние. Така че славата на Враца се носи навсякъде, преди Христа. Където отиде много преди Христа още са правени. 6 век преди Христа, това са едни спастики такива, които са показвали живота и смъртта, доброто и злото и така нататък, тези преплетени линии. Много интересна беше разказа. Но първия в Европа, който е намерен такъв знак, го имаме тук в музея.
Разбира се, поводът е друг. Аз се радвам на мястото, на което се срещаме, защото това място, историческия музей, дава специален дух на нашата среща. Ако има нещо, което да е много спорно с живота ни, то е в сегашното, но ако има нещо, което е безспорно, то е свързано с миналото ни, с културата, с историята, с духа на България. И мисля, че там поне няма кой да пикне, няма кой да ни разколебае, че имаме достатъчно поводи да се гордеем, че сме родени в тази страна, че сме българи, че има какво да кажем. Надявам се обаче не само с историята да има какво да кажем. Ние живеем днес в съвременния свят, живота си тече. Човек много му се иска да може да си прави планове, които са изпълними в близките години. Ние не живеем през вековете, не живеем в далечното бъдеще, живеем сега. И затова е много важно по какъв начин си подреждаме държавата. Затова и участвам в тези избори, защото за учудване, даже на мен самия, от 20 години в политиката ме държи оптимизма и амбицията, че и нещо добро може да се случи в България. Че не е задължително всичко да бъде проблем. Като погледнем назад, много неща си създадохме. Ние обикновено обичаме да казваме този и онзи виновен, сами ние си ги направихме такива. И затова сами ние може да си ги оправим. Сигурно е по-лесно да седим и да чакаме някой да дойде от някъде, от Вашингтон, Москва, Брюксел и не знам си къде, и да ни реши проблема. Само че няма да стане тази работа. Всичко зависи от България, от българските институции, от тези, които работят в страната, тези, които получават доверието на хората и които трябва да го изпълнят след това. Затова за мен участието, за втори път участвам в тази надпревара за президентските избори. Преди 5 години, помните, много близко бяхме до спечелване на изборите. За тези 5 години се убедих допълнително, че поста на държавния глава е много важен. И той не е някаква престижна функция, която някой добре изглеждащ човек трябва да заеме. Поста на държавния глава има огромна отговорност. Той няма преки правомощия, но той до голяма степен ни дава самочувствие, идентичност. Той ни представя пред света. Държавния глава поставя въпросите, които ние бихме искали да ги чуем. И аз, ако имам критики към последния период на президента, това беше, че той изчезна. Той обезличи институцията, изчезна от вътрешната политика. И даже много хора започнаха, като вървя по тези предизборни срещи, много хора питат дали не можем и без президент. Сигурно можем без много неща. Но имаме нужда от институция, която да бъде силна, която да бъде различна от тази до сега, която да бъде силна с посланията, с ангажиментите, с човека, който работи в нея. Президента е, и изборите за президент са мажоритарен избор. Там се избира човек. На Дондуков 2 не отива нито партия, нито инициативен комитет, нито някакво сдружение. Избира се конкретен човек. 21 души сме подредени на пазара политическия за тези избори. И като гледам кампанията, често да ви кажа, ми става неудобно, става ми мъчно за начина, по който си подреждаме държавата. Тя също е показателна за това какво правим с собствените си институции. Тази надпревара има всякакви кандидати. Има шоумени, има ясновидки, има хора, които са прекарали известно време в затвора, има хора, които сме ги позабравили и сега се появиха. Не знам дали сте си задавали въпроса какви са изискванията за президент. Всеки, който тръгне на работа, отиде на работа, той отива с биографията си, отива с образованието си, отива на интервю, за да го питат работодателите, да видят, да се ориентират как мисли, какво би направил, как би реагирал. Всичко това не се отнася за президента. Президента трябва да е над 40 години, това е изискването.
И затова ние имаме случаи, в които човек с 8 годишна присъда си позволява да иска да застане начало на държавата. Или човек, който го разследваха за педофилия. Или хора, които се занимават с шоу-бизнес и то си гледат от веселата страна на тези избори. Всъщност, критериите какъв трябва да бъде държавния глава са много важни. Защото това е най-високия политически пост. Това не е място за упражнение. И аз няма как да не коментирам, защото вчера го чух господин Радев, който в Пловдив казал: абе, къде са учили тези за политици? Зад завесите, цитирам, зад завесите в министерствата и по кулоарите. Ето, ние военните сме с широк хоризонт. Ами, господин Радев, като е толкова широк хоризонт, да дойде на дебат. Той се крие и бяга от всички дебати. Хайде, нека да видим кой се е подготвил, по кои теми се е подготвил и какво може да говори. И тогава да преценим. За мен политиката е професионална дейност. Аз 20 години се занимавам с нея и съм пред очите на хората. С добрите и лошите неща, които съм оставил след себе си. Винаги съм се стремил да са добрите. С отстоявани мнения и платена цена за тези мнения. Но някой да ми каже, че политиката е едно забавление, така, каквото и да правиш, аз ще отида и то на най-високия пост на държавата, това е обидно към нас, към гражданите. Не става въпрос за останалите кандидати. Така че за мен поста на държавен глава е най-високия политически пост, най-професионалният политически пост. Не е място за упражнения, за импровизации и дайте да видим какво може да направим. С уважение към всеки, който е решил да се спусне в тази надпревара. Затова за мен е много важно в тази битка, политическа, разбира се, ние да можем да покажем различни визии за страната. Не общи приказки. Всички сме царе на общите приказки. Всички искаме да има мир, щастие, любов, държавата да се развива, доходите да растат. Но някой трябва да отговори на въпросите как това нещо да стане и какво може да помогне държавния глава. За да не става като до сега господин Плевнелиев казва, това не ми е в правомощията и го няма от тези теми. Само че някои от темите са му в правомощията. Външната политика е изцяло в правомощията на държавния глава. Проблема, който в момента много хора се притесняват и несигурността, която идва, е свързана с бежанците. И това е външно политически въпрос. В България има много, включително на тази кампания, едни така патриоти, които казват армията да отиде на границата, ние ще отидем на границата. Да, на границата трябва да се пази, трябва да има и ограда, трябва да има и армия. Въпрос е защо я махнаха преди години. Но за ръце да се хванем на границата, ние не можем да пресечем този наплив на бежанци по този начин. И не може да бъде темата къде да бъдат разселени и хората се притесняват. Онзи ден в Самоков ходели и оглеждали бивши военни поделения, за да видят дали не могат случайно да настанат бежанци. Тези хора, които идват в България, не идват за да останат в България. Те идват, тук търсят пари да съберат още и плащат на трафикантите, за да продължат нататък. Ти ще интегрираш някой, ще го настаняваш, ако той иска да остане. Ако иска да работи, да учи български, да си плаща данъците и така нататък. Тези не искат. Ние за каква интеграция говорим? И къде е решението? Ще питате. Решението е в ръцете на президента, който да работи заедно с правителството. Защото 80% от бежанците са афганистанци, пакистанци и такива. Ние нали щяхме да помагаме на сирийци и на войната от Сирия? И те не са сирийци. Има много малко сирийци. 80%, около 6000 души в момента има в България бежанци, които стоят и чакат да намерят пари за да продължат, те не искат да останат. От тях, ако махнете всички, които са извън Сирия и Ирак, ще останат 1000. Тук става въпрос да тези хора да разберат, че това не е пътя. Който дойде тук, трябва да бъде на самолета и обратно вкъщи. Защо не се случва? Ами защото Афганистан трябва да си ги приеме. Което означава да подпише един международен договор, на който се казва спогодба за реадмисия. Ще кажете, що не го подписва? Защото няма достатъчно натиск. Афганистан е една държава, която изцяло зависима от международната общност. И сега Европейската комисия нещо направи миналата седмица, ама те почнаха да се пазарят.
Искаме сега 2 милиарда, пък после 3 милиарда, това, което прави Турция. Ако намерят един български гражданин навсякъде по света, без документи, извършил престъпление, незаконно пребиваваш, за един ден го товарят на самолета и го прибират обратно. А в Афганистан не можем. Да, хората там са бедни, държавата е нестабилна, но ние, нито ние, нито Европа имаме капацитет това нещо да се случи. Така че този външнополитически проблем трябва да се решава с външнополитически средства. Кой представлява държавата във външната политика? Президент. Вие да сте чули нещо, господин Плевнелиев да казва за бежанците? Не, тази тема не е негова. Беше в ООН на общото събрание началото на септември. Целият свят е в една сграда. По едно и също време. Аз съм водил два пъти българската делегация на Генералната асамблея в Нью-Йорк. За 3-4 дни правиш 40-50 срещи. Всички са там. Кои срещи направи, кои въпроси постави, защо ги постави и така нататък. Ето ви конкретен пример какво би могъл да прави президент. Аз съм сигурен, че министър-председателя му е голям проблем на господин Борисов бежанците. Ако може да го реши, ще го реши за половин час. Само, че той ходи по грешната пътечка. Отида да иска пари. Да, трябват ни средства за охрана на границата, ама с пари няма се реши въпрос. Няма да спрат бежанците. Казва, ние ще си прибереме 100 души от Афганистан, ако те не си приемат обратно бежанците. Ми няма да ги оплаши. Си накриват калпаците в Афганистан, ако си приберем 100 души. Пътя е друг. Пътя е ти, като и то като страна, членка на Европейския съюз, да отидем и приоритетно да поставим този въпрос и да кажем, Афганистан трябва, той отново казвам, зависим, той една седмица не може да изкара без международната общност, трябва да се прибира хората и те да разберат, че не е това пътя да минават. Ето ви конкретен пример какво би трябвало да прави българския президент. Няма да отварям темата пак във външната политика, свързана с регионалната развитие. Ние виждаме около нас, че все повече започват да кипат напрежения. През Близкия изток, Западните Балкани, Северна Африка. Конфликти регионални, етнически, междудържавни и всякакви. Някои са конфликти тлеещи, някои са войни. И ние сме този регион. Не трябва да си правим илюзии, че не сме. Само, че това означава ние да се противопоставим. Как? Ами като имаш добри отношения с съседите, когато си фактор с съседите в региона. Когато в Западните Балкани, в Черно море, с всичките си съседи, ние развиваме икономика, енергетика, когато развиваме културни връзки, образователни и така нататък. За 5 години българският президент няма една официална среща с македонски. Една. Ние гледаме, слънцето изгрява от Вашингтон и залязва в Брюксел или обратното и се въртиме след него да видим откъде минава света. Някакси по-шара. Особено това около нас. Слушаме какво ще ни кажат от през два океана и го изпълняваме. В резултат на което България никой не я зачита. Казвам го с болка, защото съм работил като външен министър. Когато ние бяхме важни, когато нас ни търсех, когато искаха нас да ни привлекат, за да се случи нещо на Балканите или в Черно море. Когато ние давахме инициативи за сътрудничество, примерно в Черно море, като влязахме в Европейския съюз, първата политика, която вкарахме и стана европейска, беше източното партньорство. Не източното партньорство, а черноморската синергия за сътрудничество в Черно море. И тогава търсят държавата ти, тя е важна, обаждат се, идват чужди президенти, нашите ходят в чужбина, министър-председатели. Сега за няколко години нито имаме посещение, понеже много ни харесва какво става в Вашингтон, нито имаме посещение на българския премиер, нито на българския президент. Що не ги канат? Не само, че не ги канат, ами не идват и тук. Същото е в Москва. По телефона, хубаво, чули се. И що не покани Путин нашия президент или нашия премиер? Или що не се дигне да дойде тук при нас? А правихме такива, ежегодно имаше подобни срещи. Само преди 5-6 години. Когато България даже още не беше член на Европейския съюз, но беше важна, значима, нас ни търсиха и бяхме партньор. Ето това може да прави президент. Но президента трябва да поставя въпроси и във вътрешната политика. Нищо, че няма правомощия пред. Аз и като външен министър, и като социален министър работих за нещо, което за мен е много важно. Ние
трябва да си поставим някакви цели, на които държавата да стигне. Които правителството може да ги реализира, но то е от избори в избори. Местни избори, парламентарни, почва едно правителство, почва след това да мисли за следващите избори и така нататък. Трябва някаква постоянство. Ние трябва да имаме абсолютно различен подход към доходите от труд и въобще към доходите в България. С тези доходи, които са в момента, няма как да задържиш хора в активна работна възраст. Европейският пазар е отворен. С кой аргумент да накараме един млад лекар или млад инженер да работи в България? С кой? Как няма предприемач, който да не се оплаква от това, че няма квалифицирани кадри? Иначе има нужда от тях. А те що отиват за чужбина? Лятото, като почна сезона на морето, туристическия бранш каза, нямаме кадри. Помогнете ни с билата по труда да намерим кадри. И да, обаче 80 000 души на сезон отиват в Гърция на сезонна работа, в туризма и в селското стопанство. Хайде да задържиме част от тях. Казаха, ама там е дълъг сезон, тук е късно. Добре, тук държавата вече може да помогне. И направихме една програма, надявам се, тя, моята наследничка обеща, че я продължава, да го наеме за 5 месеца работодателя на хотела, после да го включим този човек в обучение, да му се плащат осигуровки, после да отиде в бюрото по труда да получава обезщетение и следващата година пак да го вземе на работа. И така гарантираш целогодишен доход на човека. А не можеш да му кажеш, ела за 3 месеца, ама ти нямаш нова квалификация, ще ти дам 300-400 лева, ама ти ще работиш. Няма как. Така че темата с доходите, тя не е някаква популистка тема, която дайте сега ние да живеем много добре. Тя има икономически смисъл. Да, не може да стане от днес за утре. Но това е тема, която държавата заедно с работодатели, заедно с синдикати трябва да обсъжда. Като цел, която да се случи. Ние не можем да развиваме икономика, основана на ниски заплати и на износ на суровини. Как може да се помогне на предприемачите, че да добавят повече стойност, да създават повече работни места, да могат да плащат заплатите на квалифицирания труд, вместо да ходят в чужбина. Ето една важна инициатива, която президента би могъл да поеме заедно с всички останали институции. Или образованието. Половината от безработните в момента в България са неграмотни. Те са или без никакво образование, или с минимално. Не може да си прочете на името, не може да се подпише. Кой ще го вземе на работа и срещу какви доходи? Само че проблема е защо е отпаднал от училище. Хайде, нека да отговорим на този въпрос и държавата да направи една програма. И тя, отговора не е само в училище. Един от отговорите е една инициатива, която започнах като социален министър, да се даде възможност безплатно на деца от 2 годишна възраст да влизат в детски градини. 40% от децата от първи клас не има майчин език български. Те в семейството си говорят други езици. И като отиде в първи клас, 5 и 6 клас е задължително детската градина, кой има пари, кой няма да си прати детето. Отиват в първи клас, не знаят език, завъртат се малко и отпаднат. Затова да, струва пари. Накараме, 3 пъти ходих при премиера с сметки. Връщаме, питах общини, събирах информация от Сдружението на общините и така нататък. Струва 500 милиона, толкова струва. Няма да стане изведнъж да се въведе. Но това ти е от едната страна. От другата страна имаш хора, които не отпадат от училище, които завършват образование, които след това не стоят само на социалните помощи, а допринасят за държавата. Е, имаме ли интерес да го направим? Сигурно имаме. Само че стига да не гледаме само като на някакъв разход, ето това държавата сега да го поеме. Не, ти имаш отсреща стойност, която стои. Това го правят, между другото, голяма част от европейските страни. Правят го някои наши общини български, които детската градина е безплатна. И то за всички. Без значение от доход, без значение от някакви други критерии. И това нещо се връща. Ето социална услуга. Родителите се оплакват и с основания. 2/3 от децата, от 1 200 000 деца, 800 000 получават така наречените детски добавки на родителите. Нито можеш да си гледаш детето с 35 или с 50 лева, но това създава така, що сега единия получава, другия не получава. Това е подпомагане за хората с ниски доходи. Създай социални услуги, които са за всички. Ето, детските ясли и детската градина.
Така че това са теми и там директно това го казвам, защото той има отражение на това кой отива в училище и как учи. Или пък съдържанието в училище. Силно между вас има и учители. Ние все повече изчезва патриотично, родолюбиво образование в училище. Ние оставихме учебната ни система да бъде повишавани квалификацията на учителите от една чужда фундация. Оставихме цялото си мюсюлманско вероисповедание на една чужда държава. Българската държава се оттегли от там, където се формират ценностите, където се формира мисленето на хората, училището и религията. И после какво очакваме? Че няма някой да злоупотреби? Да, ти като си махнеш държавата оттам, няма вакуум, някой друг влиза. Само че как формира? Формира и така, маха се учебника по роден край и става околен свят. Нямаме вече роден край. Или околна среда. Само че българчетата не са австралийчета. Ние имаме история, имаме култура, имаме национална идентичност. Ние имаме самочувствието, че сме българи. Граждани на света се става после. Ти знай откъде идваш. Но ето това са теми, които изпълнителната власт може да направи с инструменти, но тя не може да ги обсъди. Тя не дава това широко обсъждане и действително желание в обществото да се направи нещо. А това може да го направи президентската институция. Да постави тези въпроси, да ги формулира, да предложи решения, да търси съгласие и ние да имаме малко по-дългосрочна политика от това да чакаме кое правителство ще дойде. И да слушаме министър-председателя, този ден се разсърдил на госпожа Кунева и казва: ти като не слушаш, няма да дигна заплатите на учителите. Това не е държава нормално. Той си ги дава от неговата заплата. Как дига заплатите на учителите? Или ние смятаме, че това е труд, който трябва действително да бъде заплатен както и на лекарите, както и на социалните работници. Така че правенето на политика не може да се остави само на политическата конюнктура. Разсърдил се премиера на реформаторския блок, те пък и те не знаят къде стоят точно. Сутрин едно говорят, вечер друго. И казва: аз сега ще ги махна тези политики. Това са политики на правителството. Те не са заради Кунева, Лукарски, Ненчев или не знам си кой още. Да, видяхме, то беше унизително това, което направи с тези министри. Мен ми беше неудобно да гледам оня ден сценките. Как му се извинявате, но господин премиер, вие сте прав, ние сте идиоти, не може така да правиме. Може ли министър да го говори? И ние гледаме как става тази. Това не е политика. Това е нещо друго. Така не може да постигнем резултатите, които искаме за държавата си. Ето тук има роля президент и държавния глава. Не да гледа отстрани, не да води войни с институциите. Президента не му е работа да сваля правителство и да качва правителство и да сменя предсрочни избори. И когато дойде, той трябва да работи с всяко едно правителство. Но да поставя въпросите ясно, да ги формулира и да иска съгласие от тях. А не да не смее да се обади и той от Дундуков 2, защото да не му се скара премиер. Защото и той просто трябва да се извинява: господин премиер, аз много сбърках, вие сте прав. Ето това очаквам аз и си представям от президентската институция. В тази битка тръгнахме заедно политическа, пак казвам, защото някои ги приемат буквално. Така имаме и за буквални битки възможности някои, но в случая не е това важното. Опитваме се с идеи някакси да се наложим. Ние вървим с професор Любомир Халачев. Той е единствения от всички кандидати представител на българското образование, на духа, на българската култура. Беше доскоро ректор на НАТФИС. Над 100 филма има, скромен човек, но който много работи и който цял живот е работил с българската култура, българския дух, представил е България пред света. Трябват ни такива хора, които действително да формират самочувствието, което всеки български гражданин да каже: това е моя държавен глава и мен не ми е неудобно той какво прави и как се държи. Така че мисля, че с него имаме всички аргументи, ама абсолютно всички аргументи, да се обърнем към избирателите и да кажем: ние сме професионално подготвени, ние сме морално подготвени и ние знаем какво и как трябва да работи президентската институция. Много малко други двойки имат подобна кампания.
Като гледам другите кампании, какви ли не аргументи измислят, но много малко конкретика и много малко лични качества на кандидатите за тази конкретна длъжност. Пак казвам, аз уважавам всички кандидати, може би в някои области аз, примерно, не мога да пея като Радоши Шарката. Това е по-добър момент. Само, че тук става въпрос за нещо друго. Тъй, че имаме самочувствието, разбира се, кампанията има всякакви сега действия, социологи, пропаганди и така нататък. Научих се, включително и от последните избори, в които участвах, да не гледам на социологията. Социологическите проучвания, миналите избори ме пращаха на трето място. Без малко не ни стигна да спечелим изборите. И то нещо от са виновни социолозите, просто това са мажоритарни избори. Те отиват и питат, хората се сещат за партиите. Когато отиват да гласуват, гласуват за личностите. Винаги така се е случвало. Така че аз не се притеснявам от тази част от пропагандата и ви призовавам и вие да не се притеснявате от нея. Ако искаме различен вятър да се появи в българската политика и българските институции, ние с професор Халачев можем да предложим такава алтернатива. Нямаме самочувствието, че сме единствените, отново всеки един от кандидатите има своите качества, но аз искрено се надявам, че ако разумно погледнем тези, които са кандидати за поста държавен глава, ще имаме едно не лошо предимство и ще затрудним най-максимално представителката на ГЕРБ, госпожа Цачева, на втори тур на изборите, защото най-вероятно това ще се случи. Благодаря ви на всякакви въпроси, които имаш. Ами сега мисля, че се убеждаваме каква е разликата. Те не са много, но може би една идея съществена между господин Калфин и всички останалите кандидати за президент. Това е, че не само, че убедено го казва, има виждане по важните неща, които трябва да занимава президентската институция, но познавайки го лично, пък и вие, както спомена той, сме твърдо убедени, че 150% ще го постигне. Не само, че го говори. Няма да забравя една подобна среща, която пак на такива избори, мажоритарни, мълчаха, хората по нови стара, един старец си вика, момче, тебе като те видяхме, като чухме, ти ще станеш кмет, ама слушай като станеш, да ти падне вратнико. Та сега ще ви чуем и вас смисъл. Като станеш президент, трябва да ти оставя вратата отворена. Това е сказа нашия човек. Отворена за всички въпроси, които са. Тези, които се знаят като правомощия, мисля, че господин Калфин ги очерта и каза начина, по който могат да се реализират. Но тази жизнена връзка с народа, няма кой по-добре да я поддържа, освен президента и да усеща пулса на народа. Затова, скъпи приятели, имате тази възможност сега и за критики, и за препоръки, и за каквото решите. Да попитате, да дадете предложения. Знаем, че не може навсякъде да се отиде, знаем, че не можем да посетят навсякъде, но правят това усилие. Виждате, в три крига се върви президент бившия. А и друго, още едно нещо. Вие чухте от устата на господин Първанов. Абе, хубаво, тази български политически елит последните години да се чули думата от един политик да каже, абе, този ще бъде по-добър от мен. Господин Първанов с авторитета на два пъти президент на Република България казва, Ивайло ще бъде по-добрия президент от мен. Защото трябва такава институция за държавата в този момент. Затова имате думата за препоръки, за питания, по всички тези въпроси и ще ви бъдем благодарни за това. Вижте, когато казвам, че трябва да се обсъди как да се повишат доходите на българина, то не става с печатницата от банката. То става с различен вид икономика. Това имам предвид. И затова казах, че това трябва да стане и с работодатели, и с синдикати, и да стане не на сила, а да се убеди всеки, че има нужда от това нещо да стане. България изхранва половина Европа с земеделски продукти. Сега внасяме месо, внасяме мляко, внасяме всичко, изнасяме зърно, изнасяме суровини. А действително в това, което и в Народното събрание предлагаме, там е да се дадат стимули точно за тези производства, така че да може един селскостопански производител да се занимава не само с
едрите борсови стоки, които излизат като суровина, а да има интерес, защото без интерес няма как да стане това нещо, да преработва, да създава допълнителна стойност, да създава работни места и да създава в селото работа. В Добруджа 10 000 декара се обработват от един човек. Супер модерна техника има на полето, няма преработка и затова виждаме прекрасна техника, хубави поля и бедни села между тях. Но тук означава действително да се върне поминъка, да знаят хората какво работят, какво могат да изработят, какво могат да продадат след това. И има решение. Пак няма нужда ние да гледаме много далеко, може да гледаме около нас какво се случва и да вземем добрия опит. Има добър опит. Няма смисъл да влизам, но затова казвам, те въпроси трябва да се сложат на масата, да се обсъждат, да се види какво може да се направи и да знаем на къде отиваме. Защото идва министър и сегашната министърка, ако я питате госпожа Танева, и тя ще ви каже, ние помагаме сега повече субсидии на зеленчукопроизводство, овощарство, животновътство и така нататък. Хубаво е ми, тя ще си тръгне, няма вечни министър. В смисъл, ще дойде други, тогава какво ще правим? Тогава пък ще смениме субсидии. Ние трябва да имаме някаква по-дългосрочна стратегия, да знаем на къде отиват тези неща. Хората, които инвестират, трябва да знаят какво могат да участват, да очакват в следващите години. Така че съм съгласен с вас, едно от нещата е България да се създава стойност, да се създава продукт, да се създават работни места, които да произвеждат нещо, а не да купуваме готовите продукти от чужбина и да им изнасяме суровините. Това е икономически отговор, но иска обсъждат. Да, забравяйте. Господинът, който се изказа, подкрепен, защото е много прав. Един български академик, не помня кой се казваше, беше написал следното. Когато селото излезе и навлезе в града, не по естествен път, нацията е обречена на гибел. Тоест, били сме всички войници, сега вече отмениха казармата, което не съм съгласен за младите хора. Първо войника трябва да бъде нахранен, облечен и след това да изпълнява дадени задачи. Нали така? А тук в България какво става? Отиваш на борсата, прашната зелена курица, ама дали си гладен, дали си облечен, дали имаш някаква квалификация. Значи си тръгнал срещу природата. И какво става с тия кадри? Не ви сте облечени на гибел. Много добре. Та магистрала във всеки хладилник стърчи. Вие сте прав, обаче проблемите не са само от последните две години. Затова трябва да си подредим малко държавата, защото КТБ всъщност фалира преди това. Българската народна банка, когато го проспа това нещо, беше предишно правителство. Но няма вина, нали? Някакви следствия водят, които народа плаща, докато водят следствия. Така че това го имаше. От тези 16 милиарда, вярно за 3 години, наведнъж се взеха, в смисъл решението, те парите не се взимат наведнъж, 8 милиарда имаше стари дългове, които се платиха миналата година. Те са взети преди това и трябва да ги плащаме. Споменахме оградата и войската на границата. Ето тук видяхме Врачанското поделение. Първо го закриеме, после го открием. Първо го разтуриме, разрушиме, така си направихме и със селското стопанство. После се опитваме да го правим. Това колко ни струва? И после се чудиме, що те е били по-добре, па ние сме били по-зле. Защото го правиме два пъти. Това, което казахте за Белене, ами ние до година трябваше да имаме реактори, които работят два. Трябваше да работи вече. И да носи печалби на държавата. А ние какво направихме? При социализма 1 200 000 000, където вика премиера, това било гел. Това не е гел, ами е фундамент на реактори, които има инвестиции за антисеизмични пръстени и какво ли не съм специалист. Но това е съоръжение, което седи под земята. Купихме си реактори. Първото правителство на Борисов, той вика, няма подписан договор. Ами ако няма договор, що ни осъдиха тогава? Що го спряха тогава? И сега, понеже ни осъдиха, ние ще плащаме още 1 300 000 000 с лихвите заедно. Ама не за да имаме реактори, а за да имаме едни съндъци с оборудване. И пак ще зависиме от руснаците. Те или да дойдат да ни го монтират и да го направят на реактор, защото ние не можем да го направим, не е наша работа да го правим, или да си го вземат обратно, защото по едно време бяха тръгнали в Иран да го продавате. Как се продават съндъци в Иран с ядрено оборудване?
Това го прави производителя. Кой плаща? Българина плаща. Всичките тези примери са примери защо при нас не се получават нещата. Още един ще ви дам. Той е от, пак от друга сфера. Онзи ден бях в Самоков, има един завод, бивш военен завод, прави електроника. Радиостанции и такива някакви оборудване. От 10 години България не е купила, българската армия и полиция не са купили за 1 лев от него. Там работят 400 души и изнася. Е, какво се получава това? Пак като икономист. Ние си купуваме същото това оборудване от чужбина, вместо ако същата цена я платиме тук, ще има работни места, ще има стойност, ще има продукти и ти си развиваш собствената индустрия. Вместо да го правим, а то го има там седи, вика никой не ни е потърсил за нищо. Ние отиваме и го купуваме, за да не разсърдим някой западен наш приятел. Така че ето ви примери защо вървиме назад и що из хладилника ходят магистрали. Вместо нещо друго. Тези неща си ги плаща българския народ и после си избира следващия, който да прави. Или за една мина, където оня ден протестират, вчера излезаха данни. Ама тук вече пък съвсем друг модел правителство. За 1 лев дали концесията, същата година този я продал за 35 милиона. Вместо да влязат в държавата, са влезли в нечий джоб. Кой плаща за тази работа? Това са отговорите. Те не идват от сега. Не са от последната година. Това е система, която, който се докопа до властта, така прави то, който е в опозиция, не дава добри идеи, ами чака оня да падне, за да дойде пак той. Е, да, да, ама стига вече. Слушам ли? Не, заповядай, Тошко. Ще бъдат ваши основни приоритети във външната политика, когато станете президент, по уста Вашингтон, Москва, така че да има България само ползи, е да се вижда политика, която защити нашите национални интереси, а не просто изпълнява нареждането на Брюксел само. Благодаря. Вижте, ние по уста Вашингтон, Москва, нямаме работа си. Нашите оси трябва да ми дават през България. Една държава е важен партньор, тогава, когато нещо можеш да кажеш, когато нещо зависи от тебе. Ние бяхме партньори важни за Америка и за Русия, не защото сме много симпатични, защото сме на някакво специално място, защото имаха интереси. И ви давам пример. Русия искаше да избяга от Турция и от Украина с превоза за газ за Европа. Това е в техен интерес. В наш интерес ли е? Да. Искаха руснаците те да са собственици на цялата инфраструктура, ние им отказахме, но имаш аргументи. Те искат нещо да направиш, ти си важен, преговаряш с тях, договаряш условията, които те устройват. Сега този газ отиде в Турция. Руснаците не искаха да го пращат там. Турция, виждате каква е политическата ситуация. Никой не може да разчита там, че Ердоган ще гледа добре. Ето един пример, в който ние бяхме важни. Американците имаха също регионални интереси. Е, искаха да направят тук противоракетния щит, ние им отказахме. Направиха го в Румъния и в Полша. И руснаците завъртяха ракетите срещу Румъния и Полша. Но тогава, когато ти си важен, когато си значим, ние говорихме от името на региона, тогава ти обръщат внимание. Приоритетите, според мен, на президентската институция е да правят всичко това, което направи министър-председателя. Той тича всеки месец в Брюксел на съвет. Това, което за нас е важно, ние да говорим от името на региона, на Черно море и на Балканите. И в този регион ние трябва да търсим стабилност. Енергетика, проекти транспортни, енергийни, всичко, което може да мине през България и да направи държавата ни значима. Така че това, което би трябвало да прави президента, е не да влиза в конфликти, а да успокоява и да търси пътища за изграждане на мостове към нашите съседи. С това сме важни. Ние няма да стреснем света, че имаме добри отношения с Африка. Обаче можем да направим, нали, много се впечатляваме от това, че има вишеградски страни, 4, Централна Европа. Ами, едната от инициативите, които аз бих предложил и което го развивам в програмата си, е ние да направим балкански страни, 5. Гърция, Румъния, България, Словения и Хърватия.
Ето пет страни от региона, които могат заедно да си координират позициите и да си поставят въпросите. Ние в Черно море предложихме, когато предложихме Черноморската синергия, Полша се сети, ама ние няма да минаваме през Черно море, направиха, развиха европейската политика на така нареченото източно партньорство и изключи Русия. Колкото повече изключваш Русия, толкова повече създаваш напрежение. Ние нямаме интерес от напрежение в Черно море. Когато отиде Плевнелиев в Украина и каза, ние ще правим флотилия срещу Русия, това всъщност е една стара идея, турска. Докато бях министър на външните работи, турците под едно много хубаво заглавие, Черноморска хармония, ни предлагаха трите натовски страни, Турция, България и Румъния, да направим общо командване и да си правим учения на корабите в Черно море. Тогава ние им казахме, Черно море не е, няма заплаха. Ние не искаме да го насищаме с военна интензивност. Нямаме нужда от това нещо. Нито нас ще ни напада някой, нито ние ще нападаме някой друг. Затова отношенията с Русия са важни. Те са принципно важни. Затова санкциите са сбъркани не защото ние сме през Черно море, а защото няма санкции по света, които да са успяли. Куба е 60 години в санкции, Северна Корея е в санкции, до нас имаше в Югославия. Какво стана? Мафиотите забогатяха. Е, това е ефектът от санкциите. Ние в никъде санкциите не са си дали, не са дали резултат. А какво се случва в Русия и около Русия? Дрънка се оръжие, защото американците непрекъснато се закачат и правят малки инцидентчета. Някой кораб забрави да излезе от Черно море, някой самолет влезе малко в руска територия с изключени предаватели, малко в Сирия така ще се поскараме и ще се поздърпаме. Ние нямаме интерес от тези инциденти. Америка да си ги прави около тях. Да, ние сме партньори в НАТО, няма нищо лошо. Само, че това е нашия регион. И ние трябва да убедим и Европа, и НАТО, че закачките с Русия не помагат на никого. Сигурно военната индустрия работи по-добре. Ама не нашата, а американската. Така че нашия интерес не е да се дрънка с оръжие тук наблизо. Така че отговор е, ние трябва да сме активни в региона, включително с Русия през Черно море, да изграждаме сътрудничество и да убеждаваме, защото имаме всички аргументи и НАТО и Европейския съюз, че това е в техен интерес да развиват добрите отношения. А с Вашингтон това не ни пречи на отношение. То не е или-или. Тогава, когато си формулираш интереса, всеки те разбира и уважава твой интерес. Тогава, когато се чудиш на къде да се поклониш и се пазиш да не види някой грешно да си пропуснал да се поклониш на него, никой не ти обръща внимание. Така че регионалната политика е най-важното, което трябва да направи следващия президент. И то е политика на успокояване, на сътрудничество и на говорене с един глас от целия регион. Ни остават 15 дена ново здраве на работа. Да е така като вас, да успеем да убедим комшията, да убедим хубавите, грамотните хора да изберат това, което те могат. А не както последните избори направиха, че той знае, че е по-добрия, но не гласува за него. Защо направихме така с всички тия хора, не знам. Нека да имаме свободата на избор, аз съм сигурен, че нали ви прави впечатление? Никой не казва, че за пръв българин ще гласува задължително. Негативно ли е? Не е ли? Ще видим. Може би на това ще разчитаме. Разбира се, точно на този шанс на някой се осъзнае българин. Така че, уважаеми приятели, още един път благодаря на Дергана, на Врачанската организация, благодаря на хората от Козлодуй, от Бяла Слатина, от Оряхово, нали, които виждам тук. И на Врачанската общественост за две срещи, които правим нали, в сърцето на Враца, говорим на политическото сърце. Дано нещата се случват. Аз съм убеден, че от тук нататък ще направим всичко необходимо да реализираме тези качества, които придържава господин Калфин и да поведе тази държава напред. Затова аз няма да разговарям. И агитационните материали няма да бъдат толкова много, да ги разлепваме и да се убеждаваме. Аз се призовавам вас, както оная вечер казаха, 7 партии по 10 на четвърта степен са недостатъчни. Купуването и продаването на гласове е престъпление.